Леко да не го щупиш нещо. Знаеш ли кое е това май? Картина. Да, да отваря. Ще трябва май да оцветяваме заедно. Така казаха. Да, от тук, тата, от тук. Ну, так. Май се отцветява, да знаеш. Е, тази картина трябва да направим. И тук виж е тая. Дай, ако искаш, го отворим после. Ага. Но това е. Добре. Благодаря. Виж и това. Да. Отвори да видиш кое има вътре. Само да ти кажа, че вътре имаше 125 евро. Аз ги взех в мене. И те са ти за бюро. Еха. Къде са 125? Мижел съм ги, ама прочети да видим какво са ти написали. Че стит рожден ден Вики. Пожелаваме. Пожелаваме ти и но зурабе. Много здраве. Много здраве. Ще малко ти ме напозвам. Поздравя. Здраве. Участие и много щастие и късмет. И късмет. Винаги си чбал и винаги избъдвай мечтите си. И никога не се отказвай. С много обич, лелеве си, зелемими и чичуванко. Да. Харесвам ви. Браво. Нещо ще им кажеш ли? Благодаря, например. Благодаря. А, така.